преди година, на 19 май 2019 година, аз участвах в сериал като артист-изпълнител. Не ви казвах, защото по никакъв начин не съм искал да изглежда все едно се фукам. Също така YouTube те първа започна да препоръчва моите видеа, да се споделят повече от вас и да се гледат повече от вас, за което съм изключително благодарен. И някакси не исках да смесвам двете сфери. В момента това видео го правя, защото просто искам да ви покажа какъв е процеса, за да отидеш в определен сериал, какво се случи зад кадър. И лично за себе си го правя, защото отбелязвам важен момент от моя живот. Това го бях направил и преди, когато стигнахме 100 абоната, когато стигнахме 1000 абоната, когато стигнахме 10 000 абоната, когато участвах в Мистър София, когато бях при гала. И просто взимам с мен да споделя една емоция с вас. Сериала, в който участвах, се нарича All Inclusive. Без да спойвам много неща, в сериала се разказва главно за как едно семейство отива на морето и се сблъсква с всички неща, които всеки един от вас се е сблъсквал, когато сме били на морето. Лично аз участвах като фотограф в епизод 4. В договора ми пишеше, че артист-изпълнителят се задължава да не правя снимки или видеа на снимачната площадка, да не публикува по какъвто и да е начин, включително и без изброяването да е изчерпателно във Facebook, т.е. без абсолютно никаква информация за този сериал. Във Facebook, в Twitter, YouTube и във всякакви други интернет сайтове или чрез писмени медийни услуги, вестници, списания и други подобни. Снимки, видеоматериали, логото на сериала, части от заснетия материал, както и всякакви други материали, свързани с сериала преди неговото излъчване в ефир. Тоест, аз в момента мога, но преди не можех. Но аз така иначе не исках да ви го казвам, защото не исках, както казах в началото на видеото, не исках да изглеждам все едно се в окон. Моята роля беше на фотограф. Между мъжете и жените в сериала става някаква кавга и искат да намерят номер на мъж. И нека ви покажа какво всъщност се случи. Няма да стане тая. Да пукна, ако остава да ни бият. Майка ми си хвана гадже, ние един телефон не можем да вземем, Мариан. Както тук. В женския отбор и в мъжкия отбор не им се получаваше много да взимат номерата, защото им се случваха доста странни неща. Както виждате, отдясно жената е с проблем с врата, а отляво има цицина на главата, така че само това ще кажа. Цицина на главата! Стига ми напомня! Извинявай, ама... Не, сега няма да умираме само за да им се докажем, моля те. Еми ние ги предизвикахме! Така ли? Добре да аз. Виж, докато не взема един телефон, не се отказвам, разбираш ли? Ей, ето ме и мен. Казвам просто... Здравейте! Здравейте! Искате ли една снимка? Ние? Да, изглеждате прекрасно. Ами, да. И забавното тук беше, че този фотоапарат, който аз държа, на мен ми каза, естествено това не е моят фотоапарат, беше на човек от снимачен екип. Човека ми каза, цитирам, моната брат, пази го, защото е 10 бона. Благодаря. Елате добре. Елате пробовчето. А мене само до тук ще ме снимате. Защо? Прекрасно така, сте. Така. Видя ли? Добре. Момчето фотограф разбира. Нали? Да. Разбирам. Разбира се, че разбирам. Разбира. Нали? Да. Нали не ми се вижда цицината? Аз не виждам никаква цицина. И отзад, в където е самия фон, казвам, добре. Елате лъвчето. Да. И това лъвче един вид е като някаква атракция в този комплекс на хотела. Именно за това там хората се снимат. Сцената не е толкова дълга и също така не отне доста време да се заснеме. Защото репликите те ми ги даваха там. Аз нямах никакви реплики преди това. Дори договор си го направихме там. Всичко излезе, мисля, че около 20-25 минути. Като по никакъв начин не искам да звуча, о, ще има мене, нали? Но нито един път от сцените, които аз трябваше да правя, не ги направихме втори път. Тоест, правихме няколко пъти едно и също нещо, но не заради мен. Мисля, че имаха някакъв проблем с камерата,
снимачния екип и отделно няколко пъти трябваше да започнем, защото светлината постоянно имаше облаци. Браво. Харесват ли ми? Може да не ги пратите. Абсолютно. Едната снимка е 20 лева за изкарването, с рамка е 25. Какво? Какво? Напълно беше потресена. Ви ни подведохте. Добре, ето моята визитка. Вие сами си преценете. Добре. Добре. И между другото тук... Имаш един номер. Ей. Нали? Да. Айде, давай да се преводим. Вече един номер. Тук точно би трябвало да имам още един кадър, в който не говоря, но явно са го изразвали, защото е нямало нужда. И това беше моето участие в този сериал. Много от вас, за радост, още в първата секунда, като сте ме видяли, сте започнали да снимате. Нарочно не ви казах, исках да видя дали някой от вас ще забележи. Много от вас ми писаха коментари, гледахте в сериала, гледахте в All Inclusive, но доста от вас също ми писаха и какъв е процеса да отидеш на, примерно, как да участваш в такъв сериал. И всичко започва от това, че лично аз на този ден, в който беше кастинга, аз не разбрах, че има кастинг, но мои познати ми казаха, че ще ходят да участват в този кастинг. И аз казах, аз бях на път, между другото, да снимам YouTube видео, не помня кой вече. Но ми се обадиха и ми казаха, имаш шанс, ела. И така и стана, отидох. Влязохме, имаше доста хора, опашка имаше. И всички хора, за да бъдат одобрени, те ти се обаждат след определено време, ти отиваш да си покажеш на какво си способен. Хората, които отговаряха за участниците, казваха специфични сцени. Примерно, моята сцена беше, когато дойде младен, беше да занимавам някакво друго момиче. И буквално е така, сложиха два стола, сложиха му непознато момиче и буквално ми казаха на мен, ти искам да я занимаваш нея, а ти му се дърпай, т.е. ти се опитай да я вземеш номера, а ти се дърпай. И направихме сцена около минута и 20 секунди и те ни казаха, добре, благодарим ви. Е така, първо, както говоря на вас, там е камерата. И това беше. Те ми се обадиха чак след месец. Тоест, през този месец аз си мислех, че не съм избран. Но като чух, че от нова телевизия ме търсят, бях много щастлив. Това е начинът, по който може да участвате. Просто трябва да разберете, когато се търси търсят статисти или артисти-изпълнители. Колкото до заплащането, да, заплащат ви, защото това се води работа. И съм изключително горд с това, че не само, че съм участвал в телевизионен сериал, не само това, че ми е харесало това, защото аз винаги съм искал да участвам в сериали и филми. Най-вече съм горд и благодарен от факта, че доста от вас ми писаха именно това, че вие ми писахте, че съм се представил добре, че ви е харесало как съм се представил. И в тази индустрия, филмовата индустрия, това е най-важното – зрителя. И просто съм благодарен. Това е. Колкото до сериала, всеки петък го дават, така че който от вас желая да си пуска нова телевизия. Аз няма да съм повече в този сериал, само това ми беше сцената. Но, хей, може пък да ме видите в други български сериали. Ако някой от сценаристите или пък някой от снимачния екип гледа, изключително много ви благодаря. Изключително много благодаря на това, че актьорите бяха супер земните. Благодарен съм на снимачния екип за това, че бяха така добри да му обяснят къде се слага микрофона, защото аз не знаех, че трябва да се сложи отдолу, че да се залепи. И точно е тук да се сложи наистина на професионално ниво. Благодаря ви още веднъж и ако ви харесва видеото, харесайте видеото. Моля ви, абонирайте се. 60% от вас, които гледат видеята, не са се абонирали, така че отнема само една секунда да се абонирате и да цъкнете камбанката. Това е. До петък. Peace.